Какво става, бе, тигри? Точно преди 2 месеца изглеждах така. Преди 2 месеца взех първата си доза креатин и сега изглеждам така. И ако сте тук само за трансформацията, ами да, това беше. Креатина не е чудо, креатина не е магия, но креатина е добавка, която работи със сигурност. И понеже нито съм професионален бодибилдър, нито експерт по храни и добавки, ще споделя само мой опит, само това, което аз усещам, само мой експириенс с креатина. Това, което знам за креатина е, че креатина е една от малкото наистина работещи добавки. Това, което аз изимам винаги, което съм чел, че работи и е най-добре като цена-качество, е креатин монохидрат на прах. На пазара има страшно много видове креатин. Креатин с бустери, креатин с вкус, креатин с кофеин, креатин на капсули. Всички тези неща са маркетингови трикове според мен. Така изглежда креатина. Безцветен, без мирис, просто бял безцветен прах. Креатин се пие между 7-10 грама на ден. Това са според мен подробности, които аз лично не спазвам много. Взимам една чайна лъжица, това са между, не знам, може би 10 грама и пия по една на ден. Аз лично не правя никакви зареждащи фази, никакви подобни неща. Директно започвам и пия всеки ден по една лъжица креатин. Всеки ден пия сутрин и обед. Между другото се продават всякакви разфасовки. 500 грама е стандартната опаковка. Марката според мен няма много значение. Стига да е креатин, монохидрат на прах. Струват между 60 и 100 лева една опаковка от 500 грама. Аз смятам, че креатина е една от малкото наистина работещи добавки. Добавки, които не си давате парите на вятъра. Какво усещам, когато съм на креатин? Накратко казано, усещам повече сила, повече издръжливост, повече енергия, освен че или вдигам повече килограми във фитнеса, или правя повече повторения. Усещам, че имам повече енергия и през деня, в ежедневните си дейности, докато тичам или съм на работа. Като цяло се чувствам по-добре. Това, което най-много усещам, е напъмването. Напъмването след тренировка е брутално. За всякакъв вид спорт, било то тичане или каквито и да е други физически дейности, креатина ми помага значително. Така, след като казах хубавите неща, които усещам от креатина, трябва да кажа и лошите. И просто няма такива. Просто няма лоши негативни ефекти от креатина, които аз да съм изпитал. Може би в началото съм имал лек стомашен дискомфорт за около 2-3 дни. Друго лошо нещо може би е, че след като спреш креатина, след като спреш тази добавка, реално ефектите, хубавите ефекти, ползите от креатина се губят. Неща, които съм чувал за креатина и според мен са митове. Дали трябва да се взима 2-3 месеца и после да се прави почивка? Аз рано правя почивки между креатина, просто защото съм чувал, че е добре да се правят почивки. Знам за хора, които го пият в продължение на години и им няма нищо, че се оплешивява. Няма никакви научни доказателства за това, че е вярно. Че уврежда черния дроб. Няма проучвания, които да доказват, че уврежда черния дроб. Креатина е добавка, хранителна добавка. Не е анабол, не е стероид. Това е просто хранителна добавка, подобна на протеин. Между другото, освен протеин, креатин и витамини, не взимам абсолютно нищо друго. Друг мит е, че трябва да пиеш по 3 литра на ден вода, докато приемаш креатин. Това не е вярно. Аз лично си пия по литър и половина, 2 на ден, просто стоя хидратиран. Нормално количество вода за всеки нормален човек, дали взимаш креатин или не, просто трябва да си хидратиран. Не съм виждал първото видео, ден едно, както се заснех. Ситуацията е същата като в ден едно. Сутрин на гладно, без пъмп и според мен разликата е видна. Понеже аз съм супер невеж,
Целта на това видео изобщо не е да ви рекламирам креатина, да ви го препоръчвам, да ви го преподавам. И сега ще използвам момента да кажа никой да не вярвате на хора в интернет, да не купувате първосигнално каквото ви се предлага. Съберете възможно най-много информация, правете свое собствено проучване, защото аз със сигурност дори не съм покрил и основите. Надявам се да ви е било интересно, полезно и приятно за гледане. И чао!